Нека разгледаме новите парфюми на Келли, които всъщност не са нови, просто отскоро са в Сефъра България. Започваме с любимия ми, който е Малдивите в бутилка. И да, мога да потвърдя, че така миришат Малдивите. Не, че съм ходил, но така си го представям. Има нотки на розмарин, лимон, иланг-иланг, кокосово мляко и банан, което е много интересно и много редко срещано и се оказа доста приятно. Не очаквах да ми хареса тази нотка. Хубавото е, че въпреки, че много кокосов, сладък, така типично като плажен парфюм, е и свеж и се усеща наистина се носи на плажа, където се преплитат аромата на морския бриз и кокосовото дърво, под което седиш. Продължаваме с Мауи в бутилка. Подобна концепция, подобен аромат, но бих казал, че този ми харесва най-дея повече, защото вместо банан тук имаме сладък банан. Хубаво е, че може да видим нотките на гърба на парфюма. Тук има ванилия и сандалово дърво. Този парфюм е доста сладък и по-плътен като консистенция, така че за гурме любителите този е най-добър от всичките. Преминаваме към Капри в бутилка и това буквално е лятна версия на Dolce Gabbana Devotion. Ако харесвате цитрусови аромати и лимон по-конкретно, това е перфектното мирише на захаросен бомбон лимон. Минаваме към Маракеш бутилка. Тук най-силно се усеща портокаловият цвят, не се обърквайте с портокал, малко по-различно е, по-свежо, изделено, така да го опиша, но е доста приятно. Препоръчвам, ако имате особено парфюми с маршмело, е чудесна за комбинация. И последно ще обърнем внимание на удовете в колекцията на Киали. Честно казано, аз не си падам много по този тип парфюми, но единственото, което се отличи за мен е този с розата, но да ви кажа, по-добре може да си вземете Монтао. Абсолютно същия аромат е и много по-силно. Толкова за днес.